ще има трафик, да знаеш. Най-вероятно. И До откъде да тръгнем? вариантите не са ни много. Отделно ще е наш прошле. Вариантите не са ни Добре, много. че не е неделя, а понеделник. Там има една паметна плоча. Ще хода да я снимам. Ходи. Чакай, че да видя какво пише там на нея. Иначе се усещам, че им да пипам спирачката, ама аз гледам леко да я натискам да не... Съгласен съм. Искам да махате в камерата, като ме изпреварвате. Е така. Добре, щом снимаш. Разбрахме. Ще даваме знаци. За да стане по-хубав записа после. Усещи как мирише на коприва? На коприва, на зелено. Кои бранци? На априлското въстание, колко човека там? 60. Барал. Тук са се тепали, представяш си такива гори? Тук добре, не ми хареса. Ама после ще има ли? Ти можеш ли после от всичките тези видеа нещо да събереш, да почваме и ние да правим някакви неща? Ми да, може. Компилация. Има разни програми, аз съм ги разглеждал, ама много е работа. Да, трябва да имаш време. Време много Да. и мога да вада снимки от Да. Супер. да Ще ми и, извадиш. и мога да го гледаме до вечера. Ще го гледаме, разбира се. До вечера ще видя само да ми е заредена батерията, ще изкарам лаптопа, картата в лаптопа и Да, и ще си гледаме на побиличка. Ао, леле, как ще стане? Да. Само още 200 км до клипче. Юката! Поне тук сме поне 80. Колко отчаят! Не бе, пошаха да ми се... Пошаха ми се изморят ръцете. Пробай леко да по някакъв начин се промени стойка. Къде си държа? Ти сменяйте пазафата, бе. Не ми е, не мога, много му хлъзгаво якито и с тия са ръкавици. Не, виж сега ще ти кажа. Ние караме спокойно. Това ни се за гриповете отстрани. Тънка снага. Тънка снага има, преплети пръщета. Изтръпна ми, аз там се държа. Не бе, ти достатъчно ръката за рамото ми си сложиш. За раменете. Тук, като ги отвориш ципове, какво има? Няма нищо. Отвори. Кои те е ли? Да. Това са ми джобовете. Защо така ми иде да... Защото иначе хлъзгам по Добре, якото. вариант е фани го за краката, ако ти е по-удобно. Не, той ми е далеч. Много е... Той ми идва тук на дупчето. Да, се вика малко така да преплетеш пръсти. Не ми е удобно. Това се Не, теди, седи се. Аз ще взимам това, каската и...
Батерията прибирам и си оправим там багажа.